Здравейте, гледате Лице в лице. Няма ден без напрежение в политическото море. Размирици в парламента, хаос на капитан Андреево, раздор в коалицията за приемането на еврото, упреци за две външни политики по отношение на Северна Македония, искане на оставки. За да анализираме това, поканих Андрей Райчев и Христо Панчугов. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Здравейте. Кризи ли са това, което изброих? Какво ли са? Кризи. Кризи. Не, никакви кризи. Това си обикновеното политическо вълнение. Кризи... Срамотно е да кажем, че се живеем в криза. Политически кризи имам предвид. Дребни политически кризи, защото, вижте, имаше две неща, които изглеждаха, че ще съборят правителството. Едното беше оръжието за Украина, второто беше Македония. Да. И двете изглеждаха непродолими. Понеже полярни възгледи имаше в коалицията и в населението. И двете са преодоляни в моите очи. Първата е известно как. Дадоха заден, просто казано. Втората ще дадат заден всеки момент. За Северна Македония. Да, какво имам предвид? Значи, удивително постижение на Кирил Петков е това, че успя да направи две външни политики. Ама не в смисъл да се водят две външни политики, а да симулират две политики. Значи, има едни приказки, които говори в чужбина. Това е младия Зеленски, така да се каже. Той играе резервни играч на Зеленски. Млад, прогресивен. Повтаря само нещата, които западните искат да чуят. Без но, без нищо. И на фона на Орбан и Качински, айде Качински сега нещо, понеже много антируска позиция, го позабравиха да го бият, но Орбан, лошия човек, нали, който нещо им се упъва, ето на този фон той изглежда отличник. И Запада, който не вниква много в подробност, казва, браво, ето това е хубавия, добрия източноевропейски министър-председател. Всъщност нищо подобно от това, което той говори там, не се прави тук. Нищо. Ние не дадохме оръжие на Украина, но някакси той казва, че толкова, че ще даваме, че те останали, че ще даваме. Няма да приемем Македония, няма да вдигнем ветото от Македония, но той много иска. И тази му... Това е някакъв вид симулация ли? Не, това е просто политика. Тази политика на двете лица му донесе успех. Защото в крайна сметка той казва, би да говори, дали ще щях да признавате Македония, да, ама ще ми бутнат хубавото правителство. И понеже направил добро впечатление, казва, тя ще вземе да дойде някой фашист тук, втори Орбан, да ли стане беля. Тоест, той намери им цаката. И тя се оказа елементарна и примитивна до, какво да ви кажа, до неприличие. Цаката на европейците ли? Да, състои се това. Говориш пред тях точно което искат да чуят. Те, между другото, тук има и такъв ефект. По въпроса за Украина, те не питат. Те знаят крайната истина. Цялата. Както и някои наши тук вътрешни коментатори, да ги нарека, учтиво. Значи, те знаят цялата истина и те нищо не питат. И ти просто кажеш, и аз мисля така, точно така, и малко даже усилваш. Готов си. Друг проблем няма. Тоест няма проблеми, няма кризи. Той прескочи тези две кризи. Защото и за двете неща българския народ, в единия случай, и Корнелия Нинова, в другия, ще го съборят. Ще го загубят цялата власт. Аз са подкрепили Македония, аз следи от вас веднага. Аз са дали оръжие на Украина, аз следи от вас веднага. Но и двете не дадоха, без да останат на Запад такова впечатление. Удивително дипломатическо постижение. Добре, господин Панчугов, и вие ли смятате, че е срамотно да говорим, че в момента има политическа криза? Изобщо криза у нас? То в някаква степен е перманентно това усещане. Тоест, дори и тук да извън обективното има ли криза или няма, българските граждани са с усещането, че правителството е в постоянна криза. Голяма част от тези вътрешни противоречия всъщност в управлението създадоха и усещането за едно слабо неориентирано правителство, което може да бъде изнудвано по всяка тема. От кого? Последните, от които се бива изнудвано, то всъщност са Министерство на вътрешните работи и служители в Министерство на вътрешните работи. Това се развива като сценарий тази седмица. И всъщност първоначалният разказ от преди няколко месеца, в който първо ще бъде направена оценка на тази система, ще бъдат предложени серия от реформи, след това може да се говори за заплати, вече е заменена с риториката за това как всъщност могат да бъдат увеличени заплатите в държавния бюджет. Видях, че Асен Василев днес, мисля, е казал нещо в тази посока. В този смисъл ние се връщаме към един модел на управление на политическия шантаж. Това дори да не е перманентна политическа криза, е перманентно условие за нестабилност и за вътрешни противоречия. До голяма степен в момента
това, което наблюдаваме, е отново опит на партиите да излязат някакси така сухи от ситуацията. Оплакването на външната министърка за това, че някой води външна политика без нея, не е нищо друго, освен демонстрация на слабост и на безпомощност, всъщност, на външно министерство по темата Северна Македония, но и не само. И по темата за Украина видяхме почти никакъв двигател във външно министерство по тази тема. И тук, всъщност, би било чудесно, ако сме заблудили западняците, но аз силно се съмнявам, че това сме го постигнали. Мисля обаче, че подобен тип заблуда в най-голяма степен ще се окаже накрая, че лъжем себе си. Предстоят важни решения пред България, приемането ни в Шенген, въпроса за еврото, решения, които са свързани с преструктурирането на сигурността в Европа като цяло и въобще последиците от конфликта в Украина, които тепърва ще започнат да бъдат обговарани. Опасявам се, че вече на България никой не гледа сериозно. Те приемат това, че ние се правим на европейци, т.е. не създаваме проблеми на Балканите, но мисля, че това е нивото, до което ние в момента присъстваме в съзнанието на европейските лидери. И това би било едно доста тъжно развитие, ако според мен правителството е тръгнало натам, ако продължава с това си поведение. Въпросът е и какво усещането обществото, вие сте социолог, господин Райчев. Ето сега на две са партиите в коалицията на тема еврото. Всички формално са за приемането в еврото. Но кога никой не казва? Двете партии казват не сега. Двете партии казват не сега. БСП има такъв народ, техни представители тук в студиото казват да, ще влезем в еврозоната, обаче сега не му е времето. Докато другите две формации, Демократична България и Продължаваме промяната, казват веднага и бързо трябва да влезем. Минете, всъщност никой не дискутира никой дата, освен 1 януари. Която е по план, прието още от времето на ГЕРБ. Това е въпрос на воля на България. България не отива на евро, както да си плати билета за водно колело. Да ни приема, това е клуб. И между другото, български народ, който така, знаете колко не обича да, като се повишават цените, особено, много се притеснява и ако проведем референдум, апропо, ще се получим не. А не от страха, че 5-10%, може би малко повече, скочат цените. Това е ужасна глупост. Кое е глупост, господин? Това, че не трябва да го въвеждаме, защото ще скочат цените. И да скочат, ние сме платили такова нещо за влизането в Европа. Такава трансформация. Това е 30 годишно гигантско усилие, особено първите 15. Гигантско усилие. Минахме през какви ли не ужаси и трудности, и закриване на индустрия, и преосноваване на индустрия, и какво ли да, и какво ли да, съустопанство отиде и после се възстанови. Ете, всичкото това, това е финалният штрих. Това е златния медал. Ако станем член на главно на еврозоната, но и по възможност на Шенген, България необратимо ще влезе в ядрото на Европа. В така неща първа скорост. Да съпоставяме това с някакво повишение от 5-10% на цените е смехотворно. Това е следно да съпоставиш Нобелова награда с две заплати. Така, от този тип е глупостта. Но, знаете, нашите не вникват и казват не. Никой политик няма право български да си играе с тия настроение. Който ще заиграе с тия настроение, лесно ще спечели. Но това е гадна печалба. Тя е за сметка на България. Да дава Господ да ни приемат там и да приключи историята. Така че това, от всичките истории, които говорихме, това е единствената сериозна и важна история. И този политик, който се опитва да спечели някакъв евтин дивиденд за 2%, за 1%, това е смехотворно, защото това е базов въпрос за България. Базов. Ще свърши пътя към Европа. Въпросът е, не говоря за опозицията. Говоря за управляващите. Не, опозицията не... Да. Его Възраждане, например, която е... Чакай, Възраждане е друго. Не говоря за тях. За тях това е политически въпрос. Вижте. Възраждане гради алтернатива. Те не са само против еврото. Те са против Европа като такава и членството ни там. Те са против НАТО. Възраждане предлага на българите, много се надявам българите да не го приемат, но това е сериозна оферта, не е хулиганска, да си устроим още един 10 ноември наобратно. Той е геополитически избор, който платихме със страшно усилие и който има своите негативи, да. Но като цяло може ли да сравним да си член на Европа и да не си член на Европа, но в тези случаи може... Ето, да чуя сега и господин. Извинявайте, и българите трябва да са отворени, че да кажат. Гласувам за Възраждане не защото са дразна на Бойко Борисов или на Корнелия Нинова или на Петков. Ако искаш да гласуваш за Възраждане, ти казваш, България трябва да смени изцяло този 30 годишен курс и да отиде на друга посока. Коя е тази посока? Еми, да знам, Русия. Това е. В българското общество има хора, които се чувстват губещи от това, което се случва в момента, по много причини. Но това е раздразнение. Да, но това е раздразнение. Едно е раздразнението, друго е решението.
Хубавото е, че в много малко ги събира, освен раздразнението. Тоест самото раздразнение дори се поражда от различни, по различни причини. А в този смисъл аз мисля, че това, което ние виждаме като в момента измерване на Възраждане, е горе-долу максимума, който те могат да постигнат. Това е около 10%. Големия въпрос е... Може още ли, господин Райч? Поне по две. Поне 20% за Възраждане? Много бих се усъмнил. Между 15-20 тавана и в моите очи, вижте, аз не съм... Не сте гадач, това е възможно. Това зависи, разбира се, от другите играчи. Яна е в БСП, въобще други фактори. Но не смятам, че на този етап има много сериозен потенциал за развитие. Надявам се поне нормалната политическа класа да успее да реагира на тези провокации по най-добре подходящ начин и всъщност да овладее тези настроения на българското общество. Което няма да се случи през това, за което вече стана дума. През желанието на определени политически субекти в рамките на управляващата коалиция да трупат дивиденти, краткосрочни, като електорална подкрепа, на база на подобни теми. Теми, които подкопават всъщност ценностната ориентация на България и теми, които като цяло някакси са минали през консенсуса. А това не е ли едно обедняващо общество? Мнозина се питат при едно сериозно обедняване, което има заради инфлацията, при това, че всяко увеличение било изяждано от инфлацията, сякаш няма настроение за предсрочни избори. Имате ли обяснение за това? Ами, усещането за политическа нестабилност в този момент като че ли е нещо, което най-много влияе. Да не говорим, че сред самите членове на този парламент, дали опозиция, дали управляващи, липсва усещането за желание за отиване на избори. Няма как да създадете предизборна ситуация, ако никой не иска да отиде на избори. Дори опозицията не иска, според вас. ГЕРБ, според мен, в момента всъщност са приели абсолютно осъзната стратегия да са част от такова опозиционно движение, за да оставят това правителство с всичките му недъзи всъщност, да продължава да демонстрира своята неадекватност. Защо го правят? Смятат, че ще се провалят и те ще спечелят много от този провал или защо? Не, смятат, че врага, в който българското общество видяха в ГЕРБ през изминалите години, може да бъде отмит от всичко това, което се случва в момента в българската политика. Вижте, моето мнение е малко по-различно, близко е. ГЕРБ не целят падането на правителството. Те целят много повече. Те целят излизането си от изолация. Да не тяхме седно дали това правило ще падне и ще бъде заменено с друго. Въпросът е да се появи установка, при която ги търсят като партньор. Ги търсят за разговори, за политически обсъждания, за политически сделки. И това не им се случва, както и на ДПС. Деня, в който те ще се усмихнат, не е деня, когато ще падне правителството. Той ще е деня, когато ще им се обадят по телефона. Дай да обсъдим еди кой си въпрос. Така че те се стремят към излизане от изолация и падането на правителството е средство в това. Може да падне, може да не падне, това е друг въпрос. А колкото до. Защо българите не искат избори, е точно по тази причина. Те не виждат алтернатива. Единствената алтернатива, която е казала, е Възраждане. И казахме, те имат някакъв таван. Те са казали, да, съвсем друго. Ето, ние ще решим всички въпроси. Изгледем от Европа, изгледем от НАТО, ще решим въпросите. Само, че нещо по-голямата част от българите не им харесва рецептата. А колкото до инфлацията, тя не е само български феномен, това е и Съединените щати, и Европа. Всеки гледа по джоба си. Не, чакайте. Това успокоява ли ме, че ако това е... Не е важно на мен да ми е добре, важно и на Вуте да му е зле. Не получавам. Не, това не е Вуте да е зле. Това е въпросът защо. И никой не отговаря на този въпрос. И дай се опитват да намигват към Украина нещо, така, те мито украинците нещо спряха, жицото и така. Руснаците спряха. Това са глупости на търкалета. Такава гигантска инфлация, която друса целия западен свят, изобщо не може да се дължи на някакви спрени доставки на жито или на повишение с 20-30, дори с 100% на петрола. Това е съвсем друго. И това е ковида. Абсолютно безспорно. По време на ковида, нашето правителство, барабар с всички малумни правителства на Европа, барабар с малумните Съединени щати в този въпрос, изхарчиха гигантски пари, безсмислени пари. Напечатаха трилиони. Само в България, пътека 1200, еди какво си 100 хиляди, еди какво си 10 хиляди, апарат по 50 на пенсионер. Дай. Никой не работи. Ще плащаме 60 на 40. Айде, давай. Та къде? Кой ще го плати това? Разбрах ви, господин Панчук. Не ме разбрахте. Ще го платим вие, аз и господин Панчук. Когато ми питат кой ще го плати, когато нещо изхарчила държавата, отговора го знам от години. Аз и вие ще го плащаме. Всъщност най-големият проблем в тази ситуация наистина е поведението на правителство, което се прави, че такова нещо няма. И че може да даде на всички, че може да реши всички проблеми, печатайки още пари. Така правят българските правителства. Помните, Борисов беше много сговорчив. Излязат няколко човека под балкона му и той започва да раздава пари. Нито ситуацията е такава, която позволява това да продължава, поне не и твърде дълго, нито заявката на това правителство беше такава.
ние очаквахме нов тип правене на политика. Аз ще ви кажа, господин Баджуков, вие сте по-млад човек, аз ще ви кажа, опитът ме научил, ако могат да си купат политическо време, ще си го купат. Да. Това е купуване на това нямам съмнение, но това е и нещото, което аз според мен може да доведе до бързия край на това управление, е съвсем скоро постижно. Мисля, че това, което формулирайте го. Подобно, продължаване на подобно поведение, в което се обещава всичко на всички и се дава всичко на всички. Крайно време това правителство да се изправи пред реалността. Ако и да обясни на българските граждани, че има чисто обективни проблеми, икономически, инфлационни, финансови, които предстоят те първа да се развиват. Като нали трябва да им кажат, вижте, това с COVID беше наше малоумие. Спряхме да работи промишлеността, напечатахме огромни пари, сега има да платите милиарди. Беше малоумие, поне имате интересно обяснение. Тоест лесно обяснение имате. Еми не е така, защото това беше консенсус. Оглавено Световната здравна организация. Така, така. Да не е, да не е български патент. Тук един от случаите, в които националните власти са невинни дотолкова, доколкото те изпълняваха и бяха част от един общ път. И доколкото истерията беше всеобща. Всеобща беше, да. Но господин Панчугов, вие споделяте ли тезата на господин Райчев, че на ГЕРБ интереса не е да падне правителството и те чакат не този момент, а момента, в който някой ще ги потърси за разговор? Да, всъщност аз и това казах, че идеята е да се отмие усещането за ГЕРБ като враг номер едно на българската политика и на почти всички български граждани всъщност. Те дойде ли скоро, нещо, което момент движеше изборите през изминалата година, това бяха да извадим ГЕРБ от управлението и от властта. Да ги изчегъркаме е хубавата дума, която се ползва. Всъщност, забравянето на този елемент и наистина това, за което говори господин Райчев, поканата към ГЕРБ за различни политики, защото те вече започнаха тия търсения. В смисъл, в начина по който се и поведението, което се наблюдава в момента в управляващата коалиция, със сигурност е довела до обсъждането на определени теми с ГЕРБ. Колко публично вече това е друга тема. Големия въпрос е дали наистина съвсем скоро ще видим това обръщане, за което стана дума. Обръщане на кого? На управляващите, на Демократична България и на Продължаваме промяната. Въпрос е друг, дали това не е средния пръст на Ицо Хазарта, който показа на ГЕРБ, докато те стояха с плакатите оставка. Вижте, публичното поведение е едно, реалността е съвсем различна. Така че ще видим кое от двете ще надделее. Може ли ГЕРБ да си купи такава покана за разговор, казвам го с цялата условност, ако, например, се участва в една съдебна реформа? Даде гласовете си за реформата, за която четворната коалиция настоява. Това били ги превърнало в желан партньор? Значи, за Христо Иванов веднага ще ви кажа да. Иванов си е свързал цялото бъдеще с тази съдебна реформа и той многократно се обръща към тях. Ако искате нещо въобще, дайте да се сътрудничаме тук, промяна в конституция, да не му изреждам тезите. Възможно е, но, как ви кажа, техният неуспех в реформата е удивителен. Те сведоха всичко, което ни обещаваха. Разследвания, милиарди, те цял ден ни засипваха сини 6 милиарда, 8 милиарда, 12 милиарда, хората свят им се зави. И сведоха това един арест на Борисов направих. Който край се оказа незаконен. Който е първо незаконен, второ, извиняйте, безобразие да арестуваш лидера на опозицията. Това е истинско безобразие. Това се прави само ако убил дете в мазето. Но, както де, неуспехът ми е пълен, тотален. И може би в търсене на изход от това, но не ми се вярва. Ще ви кажа, по друга линия ще дойде. Дръдава Господ. Първо, ние не знаем какво става в Украина. Не говоря, че не знаем кой е жертва и кой прави престъпление. Това е отделно, не знаем това. Не знаем какво ще стане. Ако тая война закървавее, защото тя... Сега тук много хора ще ми кажат, ти си путинист, но това все още не е война. Това все още е така наречена операция, защото... Десетки състраят... жертви, не е война. Не десетки, десетки хиляди. Десетки хиляди, и все още не е война. Да. Война, която ви говоря сега, ще стане, не дай Боже. Защото война значи, те сиринал Киев с бомбардировачи. Война значи, стреля се по град Белосток или Баронеш, или какъв беше, с ракети. Това е война. Война, като се обявили война и когато не жалиш противник. Тук все още ние сме на самия ръб на нещо, което още може да договорим. Запада, говоря, Запада с Русия. Ние виждам обаче усилия за договаряне. Чакайте, а може да излезем от този режим? Сега зависи какво са им дали американците като оръжие. Ако са им дали оръжие, с което те могат да стрелят по руски градове, това ще стане война. И тогава ще видим какво е война. Кървава каша, страхотия. И това нещо ще промени. Ако не дай Боже стане, това ще промени до толкова обстановката, че противоречието между ГЕРБ и ПП просто ще се загуби на този фон. Сега, към финала сме. И още едно. Ако не такова не стане, ако там стагне, дай Боже, защото ужасно искам да стане мир някакъв, мир семи, но какъв, честно казано, ако това не стане, все пак това правителство успя с тази странна, но ефективна в крайна сметка политика да си докара максимално време и то е до септември до година.
до септември другата година. Това е макса. Хайде, така или иначе към финала вървим с една прогноза на Райчев. Вие ще дадете ли една прогноза? И според мен всяка криза, която обективно такива ще има, потенциално биха довели до падането на това правителство. Тъй като е въпрос на време, според мен, лобитата в различните политически формации вътре. Ето, първото противоречие, което видяхме, всъщност ДСБ не подкрепиха кандидатурата за председател на... Вебер, да. Извинявам се. Защото подкрепил бил подкрепил Борисов. Да. В този смисъл, как се търси наистина съгласие за големите политически реформи, които бяха обещани в подобна ситуация, е изключително сложен въпрос. Да не говорим, че вътре в самите управляващи вече започва да има съмнения по отношение на една или друга политика. Имаме министерства, които са се превърнали в феоди изцяло. Това имам предвид хаоса на капитан Андреево, доказателство за неразбирателство между две министерства. Липсва каквато и да е политическа визия. Такава обединителна визия на всички тези различни министри и министерства. Една министърка се оплаква от други министри, че и пречат. Нали? Това няма как да свърши добре. Тоест, всеко сътресение, което не може да бъде овладяно на база на бързи преговори, потенциално биха довели до падане на правителството. Благодаря. И все пак една добавка. Ако ще нещо ги събори отвътре, това ще е конфликт с Трифонов. Това го видя. Трифонов, да. Да, нито Иванов, нито Нинова имат възможност да го кажа политическа. А да защо Трифонов си да е човека, който ще катализира този процес? Ами, защото, вижте, ако той докара до края, е така като пето колело, нищо хубаво не го чака в бъдеще. Ако иска политическо бъдеще, него трябва нещо по-рязко и това по-рязко може да бъде представа, че ето това ще паднеш, има рулетка и на третия път аз ще се опитам още един път. Разбрах. Той няма политически... теми, няма политически послания. Нали? Над него имаше едно единствено послание и то е някаква форма на патриотизъм. А подкрепата на такова управление, което той вижда като заплаха за патриотизма, ще го доведе до изпадане от парламента. Благодаря ви за този анализ.